музиката на Гононко е единствената динамична музика, която чуваме в финала на лента. И на фона на всички лирични изпълнения, това, което представя украинката, наистина впечатляващо. Невероятна динамика. Четири кълбета преди финала, за първи път тази вечер няма медал от световното първенство в Баку, 16-325. Това решиха съдиите за нейното изпълнение, оценка, която нарежда на трето